искам да кажа нещо. Да, не може да дадеш, защото микрофона е в мен. Така, искам да кажа, ще изпълним още едно парче. Имаме още, всъщност онен ден ги броих 73 авторски. За съжаление, не може да ги направим днес, защото това не е лично нашето персонално участие. Това е фестивала, който... Защо? Имаме кавър? О, шит. Но няма значение. Това не е нашето персонално участие. Не искам да викате повече, а искам да викате уики да, когато свършим. Защото те трябва да се качат и през цялото това пътуване, когато се качат тук, да ги накарате да се върнат пак във Върна. Защото сам няма да го мога. Както виждате, нямам глас. Играем още едно парче. Разбрахме се, това не е персоналното ни участие. Скил е с нас. Някой ще извика ли пак за скил? 4 години подпомага фестивала. Идва и всеки ден, сутринта. Днеска стритбол еди вътре няма. Скил е там и пуска, защото е мега генгста шит. Така е, брат, така е. Респект. Респект за теб, респект за всички останали, респект за доброволците, респект за озвучителите и респект за всички, заради които сме тук. И сега истината. Айде, Рошка, играй! Ръцете горе! Ако сакаш ти истински рад. Тази головка превъртне. Ето глас. Благодаря ви! Ние
Направихме грубавица, няма да ви караме да викате още. Ще направим още едно парче, много бързината, което е същината на живота. Край огъня на плажа тихо шепнат вълните. Душите ни греят над нас, Среят звездите. Китара звъни в мрака, Чува се глас. Грях ще е, ако не си един от нас, защото и ти ще умреш. Хей, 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 Ще или не ще, защото и ти ще умреш. хей, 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 ще или не ще. Но нали си човек и ти един живот живееш. Смееш се на мен, но Не можеш да проумееш, бро. че живота е това, в което глупо е да нещи. За това бъди един от нас. И сте весели, защото и ти ще умреш. Хей, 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 Щеш или не щеш, защото и ти ще умреш. хей, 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 ще или не ще. Малко роб. Мисля, той така се период служава, какво се ден ситуацията в нашата държава. Супер болно право, по-намиряща пля. Стига ще такива, че към се неща. Много да даш, защото може да даш, защото тримата ще окато пиранча. Аз ти вече му това, аз наси, оправ по три места. Храни куцията, лайко съм, трябва това да после до това. А ти какво правиш, бе? Клакьор ли си? Искам всички да извикате за нашия клакьор, Къртис! Край огъня на плажа тихо шепнат вълните. Защото само ме 30 Душите секунда ни дата. греят над нас, светят звездите. Китара звъни в мрака, чува се глас. Грях ще е, ако не си един от нас, защото и ти ще умреш. Хей, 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 Щеш или не щеш, защото и ти ще умреш. Щеш или не щеш, айде! и ти ще умреш. Хей, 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 за първи път не се получи високото. Той се добър, първъс. Как ще всички, Защото всички. и ти ще умреш. Хей, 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 Щеш или не щеш, защото и ти ще умреш. Но две ти, защото ти ще умреш. Ти ще умреш. щеш или не щеш, и ти ще умреш.